черешката на тортата от интервюта ми с Краси Дачев. Ще чуете защо той предлага на търг да бъде предложен на Белене, да фалира неки тъй нататък. Драмата с папарашките снимки обаче на министър Андреева придоби нови измерения. В ляво е снимката, която Ивайло Крачинов каза, че собственоръчно е направил вчера на плажа. Преди малко обаче получихме снимка от пиарката на Таня Андреева, която казва, погледнете снимката и вижте разликата. Тази снимка, която е правена тези дни, вчера или днес, нямам точно представа, на снимката, която според министърката нейните папарашки снимки са от миналата година, а Ивайло Крачинов лъже, че са от вчера. Основната разлика, която аз виждам е, че на снимката, пратени от пиарката, няма завеси, а на плажа пред Баровския хотел в Поморие има завеси, където се излежава, където лежи по бански министърката. Каква е истината? Продължаваме да търсим самата министърка, за да ни каже каква е истината, защото пиарката звъняла на министърката, тя обаче не вдигала телефона си. Господин Орешарски, ако не гледа, да се обади на своите подчинена, да й нареди да вдигне телефона на пиарката си, защото нормално е да разберем истината. Е ли в най-голямата криза на здравеопазването нашата министърка се припича на Побански в Поморие, или пък Ивайло Крачинов лъже по най-безобразен начин и злепоставя човек от правителството. Всичко това предстои да разберем. Вчера Крачинов беше във Варна на дело с мен. Имам една... Току-що получих СМС. Вчера Крачинов беше във Варна с мен на дело. Ще видя от кого е СМС. Всичко това след в следващото ни включване. Спираме до тук. Гледайте така поантата, кулминацията от Краси Дачев. Последно те питам, кажи ми, ако си министър-председател, 3 неща, които ще направиш най-напред. Ще направя търг за АЕЦ Белене, защото имам лицензиран от Европейския съюз, имам поръчано оборудване, всичко е готово, инфраструктурата е изградена, дал съм 1,5 милиарда и обявявам конкурс